Всі по тих шляхах, ти говориш, що нема ще нікого на П7? Я сидив по тих С. Так. Так ось я по тих, і тя людей не питає, як є. Четвертата вечерта го бяхме решили, що тази четвертата вечер 54, викам само свали, що напива. Обаче, защо? За мен важният ден беше съботата. Срещу Луиза да видим какво ще направим. А нас се трябваше там републиканската титла. И викам... Че платим 50 лева, че погреш с Вики на 5-7 и готово. И ти ме на Катара разгледаш, ти па си се преместила на... Ама 10 минути преди тяло. А не мога да си върна това. Не, не може. Ще 4 сад. 6 ще завершимо.